Да, уважаеми зрители, ще го казват и музикантите, които вече са в студиото на предаването Цветни срещи. Може би не го направиха автентично и както трябва да бъде. Какъв е този инструмент? Ще говорим след малко. Каква е тази шапка, която стои на главата ми? Досещате се. Това вече са група Барбадос, трио Барбадос, които са част от гостите в днешното издание на предаването Цветни срещи. Стамен Сотиров, Никола Енев, Хорхе Делкоча и чаровната преводачка в студиото на предаването Магдалена Марчева, по-така известна, може би като Маги просто. Добре дошли при нас. Всъщност да започнем от там. Кои са трио Барбадос? За първи път сте в студиото на предаването, но... Да, първи път. Значи група Барбадос е създадена в началото на 2009 година, като обстоятелствата по създаването са много интересни. Това се случи на остров Барбадос. Тоест веднага автоматично няма нужда да питам защо и триото се казва Барбадос. Как стана така, че там се сформират? Ами, всички бяхме на един джаз фестивал, латино джаз фестивал и там се запознахме. Аз участвах с една етно джаз формация, Трио Аск. Стамен беше с друга формация, също латино джаз, а той участва с неговата формация тогава. Студио свири много. Той е много известен в музикантските среди на остров Барбадос. Изключителен музикант, владее много инструменти. Китара, перкусии, както... Там е звезда. Все пак до този момент на срещата вие не сте правили съвместни проекти, примерно с Стамен, не сте свирили заедно? С Стамен се познаваме от много години. Не сме свирили заедно. Заедно не сме свирили. Познаваме от много време. Добре. Сега Хорхе, който е толкова популярен там, кой е все пак този инструмент, който така приятно свири, такива звуци издава? Това са бадеми. Си, бадемите, лагос сомали. Това са сомалийски бадеми. О, страшно става. Няма нищо страшно, нали? Няма. Aquí con los selfie a la bola. Uno, dos, trio Barbados. Vamos. Добре, Супер. За първи път ли се представяте в Стара Загора? За първи път. Това беше една среща с публиката много емоционална. Само фрагменти от нея представихме, но какво беше усещането ви? Какво вие всъщност? Много пресни сте още от нощи. Ами, нашата цел е да направим една традиция в града и не само в града. И мисля, че с нощи се поставя едно начало на това нещо. Да се правят такива шоу-програми с ударни инструменти, перкусии и така. За напред, може би ще бъде по-често. Да. Екзотик, латин. Тази шапка, която стои на главата ми, много е хубава и все пак испанска ли е наистина? От далечна гореща Испания. Супер. Това е това. Мечтата ми винаги е била да бъда в Испания, но ето, че Испания дойде при нас. Нека сега обаче да пуснем фрагмент и още емоции от снощният концерт на трио Барбадос тук в Стара Загора.
че те вече тук са в студиото на предаването Цветни срещи. Обещах да върна шапката, защото тя е част, разбрах, от един номер, който те ще изпълнят след малко тук в студиото на предаването. Но все пак, каква е българската публика? Хорхе, как гореща ли е колкото испанската? Благодатна ли е? Да, топла, разбира, но трябва много музика. Музика тук трябва много, Стара Загора трябва много музика. Хора има нужда. А вие самите, мислите ли, че това, което представяте, пък е наистина интересно, уникално? Не би могло да се слуша от други изпълнители? Защо? Това е интересно, всеки харесва ритми, битове. Хората си падат по барабани. Те искат, they need it. Трио Барбадос ще имат ли други изяви в Стара Загора? Кога вашите меломани ще могат отново да се срещнат с вас в такава емоционална среда? Може би ще имаме едно участие в клуб Il Mondo. Там имат латино вечер и мислим да направим там. Мисля, че публиката ще остане очарована. Трио Барбадос. Трио Барбадос. А това, което изпълнявате, импровизации ли са или специално правени от вас изпълнения? Има малко, импровизация малко има. На места. Ама като цяло е замислено. За people те обичат. И сега за people, за тези, които са наши зрители пред малкият екран, обещахте да импровизирате, да докажете, че музиката е страст, тя идва от сърцето, от душата и се твори на момента. Ще може ли да го направим ще сега? Направим. Добре. Разделих се с моята хубава шапка, само да покажа. Инструмент. Да. Magona kiesi, sola muandele ire mua, Mama Somalia. Sola imo que tie, magito no sin maloya, Mama Somalia. Cuando hay que mirar por sin querer, ahora para me dicen que sabu, Mama Somalia. Acaso, dime. Somba, Sonia, onda triste, lovely Sonia, Mama Somalia. Sonia, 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 Bringe mo poppa, leggi me lo, se ma vuole combina varero, Mama Somalia. Con la guma che tira da là, Mirze bata the Chicky brother, Mama Somalia. Love me, ubita mas, Chicky pesa, Chicky schat, Mama Somalia. Sonia, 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 lovely Sonia, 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 lovely Sonia. 1, 2, Trio Barbados. Vamos! Група Барбадос, както виждате, импровизацията и музиката, която идва от душата и сърцето. Благодаря ви. Тези бадеми така са си цели, те не са за хапване, казах не чупят зъби. Бих пожелала до скорошни срещи на нашата зрителска аудитория с вас, защото прекият контакт с музиката няма по-силно въздействие от него. Благодаря, че бяхте гости на предаването в този хубав ден. 26 марта е ден на Тракия. Вие заредихте, надявам се, с много настроение и публиката. Тази, която е верен фен и на предаването Цветни срещи и на телевизия Стара Загора. До нови срещи с вас. Благодаря ви, че днес бяхте гости на предаването. А вие, уважаеми зрители, останете с нас, защото обещахме днес в рамките на Цветни срещи да ви представим и творецът Николай Табаков. Пълното интервю с него ще чуете след малко.